Започнах да представям себе си. От 5 години поддържам кулинарен блог и се занимавам професионално с сладкарство. Но сега няма да обяснявам за мусаката на баба ми или какво е френски макарон. Ще ви разкажа личната си история в това как от любов към храната започнах да я мразя. Сега не само, че я обожавам, но изкарвам доходите си от нейното приготвяне. Ще засегна дори част от предишните лекции, както ще покажа, че нещата могат да се случат добре без да се тунинговат снимките, както и че разказването на история е много важно нещо. И за да стигна до настоящия момент, ще започна от самото начало. Още от малки всички имаме мечти. Мечтаем да станем космонавти, балерини и пилоти от Формула 1. Моята мечта обаче не беше да стана балерина, а да бъда слаба. Надявам се сега читателите на блога да не изпаднат в шок от тази снимка. Няма да ви показвам коя съм на снимката. Може да си представите подигравките от страна на другите деца. Очевидно съм имала две приятелки тук, да са ми живи и здрави. И спомням си една история. Един случай, всъщност, когато с баща ми се хванахме на бас, че ще издържа без да се храня от 7 часа вечерта до обяд на другия ден. На другия ден пътувахме към Троян при прабаба ми, която е била готвачка в столова. И може да си представите, може би да го държа. Окей, няма проблем. Може да си представите какви вкусни микици беше направила, но не може да си представите как и колко ядох от тях. Този период отмина някак от само себе си и в по-късна тинейджърска възраст започнах да се контролирам. Знаете, излизаме с приятелки, срещаме се с момчета, първи трепети, първи любови. В един момент толкова много се контролирах, че приличах на ето това. Бях на ръба на анорексията. Да, бях сбъднала мечтата си, но на каква цена? Не би ли трябвало, когато сбъднем мечта, да сме щастливи? Ироничното тук е, че аз сбъднах мечтата си на цената на щастието, защото с 3 ябълки на ден и без тонус няма как да съм щастлива. Аз вярвам, нещата в живота се подреждат по определен начин и неизменно трябва да... Просто всеки минава през трудни моменти от живота си. Така настъпи за мен един труден момент, в който се случи най-страшното. Тогава намерих утеха в храната, но едновременно с това исках да запазя фигурата си. За булимията говоря. Коварна болест, с която се борих цели 4 години. Това са 4 години. Отсрам не смех да кажа нито на семейството си, нито да отида на лекар, защото тогава отчаяно се нуждаех от помощ. И намразих себе си, намразих храната и вече имах друга мечта. Мечтаех си да бъда нормална. Аз вярвам, че нещата в живота се подреждат по определен начин. Всяко нещо идва на мястото си в определения момент. Затова точно когато си мислих, че няма изход от тунела, когато си мислих, че не мога да изляза от този омагьосан кръг, точно тогава дойде моята светлина и освети пътя ми. Дали вече набрах смелост или вече от изтощение, споделих за проблема си на човека до мен. Това е той. По-настоящем, предвид, че съм кулинарен блогър, хората си мислят, че той постоянно яде. Някъде по това време започна да излиза едно мое любимо кулинарно списание и аз най-накрая разбрах, че храната не е за тъпчене. Храната е емоция, която трябва да се сподели, но това по-късно ще го разбера. И така започнах да се държа нормално, започнах да приготвям храната си от дома. Вече нямах интерес толкова към калорийното й съдържание, колкото към това да опитвам различни комбинации, да използвам екзотични подправки и продукти. И започна се едно готвене, раздавах храна на приятели, на комшии, носех на колегите и Валю очевидно забелязал новото ми влечение. Веднъж ме попита: искаш ли да си направиш кулинарен блог? Аз казах: какво кулинарно да си направя? До този момент блоговете не бяха толкова разпространени в България, може би имало няколко политически, но аз наистина не знаех за какво става въпрос. Той спомена готвене, снимане, записане на рецепти. Аз казах: окей, това го мога. Поне с готвенето се справях, защото и до сега съм си пишман фотограф.
И тъй като единствена техника, с която мога да боравя добре тази в кухнята ми, единствената програма, на която разбираме тази на фурната ми, затова Валю подготви дизайна на блога и ми помагаше с снимките. Добре, но за какво е един блог, ако не се пише в него? Една рецепта с една снимка, малко сухичко изглежда. Ами за какво да пиша? Все още изследва храната. Не знаех някакви тънкости за приготвянето й, затова реших да пиша за себе си. За личните си предпочитания, за пътешествията в Европа, откъдето не се връщам с поне една кулинарна книга. Случвало се е куфра да си купя от чужбина, за да мога да си събера всичките неща. Обикновено тръгвам с много малко багаж, нали, купувам си книги, храна, кухненска посуда. Имам един случай с едно мирисно анонсиране от Прованс, но за това друг път ще ви разправям. И така, че когато започнах да пиша за себе си, аз започнах да се откривам. Открих и творчеството в писането. И сега, ако се върна на матурата в 8-ми клас, отличничка. Добре, но да ви кажа, поддържането на кулинарен блог не е лесна работа. Преди всичко трябва да се изгради доверие в читателя, защото все пак това са рецепти, които той иска да приготви в къщи и трябва да му се получат, разбира се, както и да се откликне на желанията на читателя, доколкото това е възможно. Характерното в един блог е, че последната публикация е първа. За да стигне читателя до рецепта, която той си е харесал преди 1 или 2 месеца, той трябва многократно да се връща назад. И за улеснение създадохме страницата съдържание, в която читателя лесно може да се намери рецептата по категория или по азбучен ред. Добре, но хората се хранят предимно с очите си. Един типичен пример за това е Валю. Когато излезем с него на ресторант, да, случва се на ресторант да излезем, заглавията в менюто нищо не му говорят и обикновено поглежда какво има на седната маса и си поръчва нещо, което си е харесал на външен вид, без дори да знае какво съдържа. Или, например, отивате в страницата съдържание на блога и прочитате шоколадова тапиока с бадеми и ягодов кулис с слайм. И започвате да се чудите какво е това. Яде ли се, пие ли се, лягаме ли се с него, както казват учителките, ябълка ли е, круша ли е. Та ето това е, нещата вече придобиват някаква картина и си казвате, бре, това кремче може и да го изям. Така създадохме страницата Мозайка, в която читателят си харесва рецепта по снимка. То хубаво, ама аз нали се си падам по разни такива екзотични подправки, нестандартни продукти, като въпросната тапиока. Лесно може да се прочете информация за нея в интернет, но откъде да си я купим никой не знае. Под почти всяка публикация имаше точно такива коментари. Това сега откъде да го купя, ти откъде си го набавяш, не мога да го намеря. И за да не разтягаме ние същи лукуми многократно, създадохме страницата кое откъде. В тази страница вписвам кой продукт от къде го купувам. Става въпрос за тези по-екзотичните и по-нестандартните за нас продукти. Поддържането на тази страница е свързано с обикаляне по магазините с едно тефтерче в ръка, където си записвам къде е какво, все пак не мога да помня всичко. И обикновено това е съпроводено с такива странни погледи от страна на служителите, които си мислят, че съм от конкуренцията и им приписвам цените. И аз трябва да ги убеждавам не само, че не съм от конкуренцията, но има и реален шанс да доведа някой в магазина им. До тук много добре, но читателят е ненаситен, иска още и още и ако може да бъде неговото. Тогава на помощ идва рубриката СОС, където изпълнявам желания на читателите. Само кулинарни желания, разбира се. Харесвам много тази рубрика, защото първо съм изненадана от желанието, с което читателя ще ме предизвика, и второ, именно това предизвикателство ме кара да продължавам да чета, да изследвам, да търся, да правя опити в къщи, като например разбирам каква е традиционната кухня за Африка или че първообраза на торта добуш не е нищо специално в днешни дни и уверявам, че не е нищо специално. Добре, след имам страничка, идват хора, коментират, обсъждаме си разни теми, набрах и аз някаква популярност, малка страна сме все пак, и дойде първото предложение за работа в един ресторант. До този момент работех в офис и честно казвам ми беше писнало от цялата бумащина, с която трябваше да се занимавам, затова се впуснах през глава на приключението. Но да ви кажа, и това не е лесна работа.
Като ме попитат какво работя и аз като отговоря сладкар, реакцията обикновено е супер, по цял ден си правиш тортички. Да, но за да си правиш тортички по цял ден се изисква бързина, сръчност и самодисциплина, която не се изразява само в въздържание, да не си облизваш пръстите постоянно. Създадох блога, най-накрая намерих себе си. Намерих професията, която ми носи удоволствие и ценното в тази моя история е подкрепата, която получих и продължавам да получавам от Валю. И до този момент ние заедно... Извинете ме. Заедно поддържаме блога, заедно реализираме идеи по неговото обновляване, заедно снимаме храната, заедно я изяждаме и това заедно сме направили. Казва се Даниел, е последната мечта, която осъществих. Окей, имам блог, имам професия, но какво от това? Какво следва? На къде ще продължа? Скоро ми беше зададен въпроса как се виждам след 10 години. И знаете ли, нямам отговор на този въпрос и не мисля, че е нужно да се виждам след 10 години. Защото преди 10 години не съм се виждала така, нали? Животът не върви по предварително написан сценарий. Пишем го в момента. И по-важното е, че аз вече имам посоката, по която искам да продължа да се развивам. И за да се случи това, са необходими промени. Всички ни е страх от промените, това е нормално. Един пример пак свързан с блога, когато Валю има някаква идея за обновяването му и ми казва: искаш да направим това и това, ще изглежда така и така, ще стане много яко. И аз казвам: не, нищо няма да променяме, това работи. Хората вече са свикнали, тук си цъкна това бутонче на 3 см отгоре, знаят си кое къде, нищо няма да променяме. Добре, но Валю си работи тайничко на едни тестови страници, скришам от мен, и когато вече е завършил идеята си, ми я показва и аз реагирам така: брей, това е много яко, дай да го пуснем. Обикновено следва репликата, нали ти казах. Така че промени трябва да има, колкото да не страх от тях. Чрез промените ние се досамоусъвършенстваме и намираме още повече неща в себе си. Това, което всъщност, какво искам да кажа с цялата тази история, е, че по пътя към една мечта, всъщност намираме себе си и аз вече имам много повече от една сбъдната мечта. Мечтата да бъда нормална. Имам щастието да познавам себе си от всички възможни страни, за да мога да продължа напред, балансирайки между крайностите. И това, което трябва да знаете, е, че за да се сбъдне една мечта, тя първо трябва да стане трезво намерение, което вече да можем да осъществим. Благодаря ви.